е по проект на Емил Пенчев, а параклиса на Петър Кочанов, като строителството се извършва от БКС град Маджарово в местността Черни рид, между селата Глумово и Чучулига Ивайловградско. На 12 октомври 1996 г. Тракийския мемориал Илиева нива е открит. Гости са първите секретари на посолствата на Украйна и Беларус. Прочувствено слово произнася председателят на Съюза на тракийските дружества в България Костадин Карамитрев. Присъстват тракийци от цялата страна. Благодарност към дарителите за построяването на мемориалния комплекс и неговото значение отправя инициатора на идеята за построяване на паметника на избитите тракийски деца Димитър Славков, председател на регионалния съвет на тракийските дружества в град Кърджали. От тогава всяка година Тракийския младежки съюз и Тракийския женски съюз организират Деня на Международния ден на детето, Ден на тракийското дете. На 31 май 2003 г., във връзка с 90 години от разорението на тракийските българи, на мемориален комплекс Илиева нива се провежда юбилейно поклонение. Тържествата са под патронажа на президента Георги Първанов. Присъстват народни представители, областният управител на Хасково, кметовете на Кърджали, Ивайловград, Маджарово, както и тракийски деятели и граждани от цялата страна. Камбаната на параклиса Света Петка Българска оглася Родопа планина. Нейният мелодичен звън ни напомня за гласчетата на децата, чието живот турския геноцид прекъсна преди 90 години. Поклон пред паметта ви, малки беженци, останали в смъртта си с отворени очи. Не сте забравени, вие мънички души, вие вечно ще живеете в сърцата ни. От трибуната звучат стихове и песни, изпълнени от деца тракийчета, отдавайки с това почита си към своите връстници, останали завинаги на тази възраст тук, на това свещено за нас място. Отец Боян Сараев, по останалата вече традиция, кръщава в Христовата вера тракийски деца. Като водач на движението за християнски прогрес Свети Йоан Предтеча в град Кърджали, той обяви инициативата му за канонизиране на 204-те тракийчета, посечени от турския башибозук през 1913 година. Тяхната гибел е аналогична със смъртта на витлеемските младенци. Тракийчетата ни ще бъдат изобразени на обща икона, където ще се опише заколението, ще се включат в църковния календар и устава за богослужение. 4 октомври 2003 година. 90 години от разорението на тракийските българи. Техните потомци са отново тук, в Маджарово. Те се стичат от всички краища на България, за да дойдат именно тук в Родопите, при Арда, за да се поклонят пред жертвите на геноцида от 1913 година и да отдадат почита си към техните спасители, войводите Димитър Маджаров и Руси Славов. За тях това е потребност да задишаш в единен учестен ритъм, да се потопиш в едно душевно състояние, единение, водещо до възмездие на човешкия дух и душа, сливане с земята на мъчениците. Гости на тържеството на тракийския комплекс Маджарово са вице-президента на Република България Ангел Марин, генералният консул на Република Гърция в Пловдив, областния управител на Хасково, депутати и тракийци от всички краища на родината ни. Уважаеми гости, скъпи сънародници! 1877 година руси и българи донесоха свободата на България. Но един злокобен договор, Берлинският от 1878 година, откъсна Тракия и Македония и ги постави отново под турско робство. И се започнаха героични борби за освобождението на тези български земи и обединението им с майка Отечество. Илинденско-Преображенско въстание 1903 година. Връх от величавите борби за свобода, трагедия и погром. Велика Балканска освободителна война през 1912 и 1913 година. Тя донася свободата на Тракия и тя отново е присъединена към България. Но уви, злокобната междусъюзническа война, Турция, в нарушение на договора от 1913 година, започва погромът на тракийските българи.
Стотици хиляди са изгонени от родните места, заграбени са имотите, десетки хиляди са избити. Това бе един геноцид, първият геноцид на Балканите в миналия век. Кулминацията на тази нещастна трагедия е тук, на това место в Маджарово, където на 4 октомври, точно преди 90 години, 2000 жени и деца, старци са избити по най-жесток начин. Всяка година ние тракийци събираме на това свято място. Тук ние сме изградили тракийският мемориал, пантеона, в който са положени кости на загиналите, Параклисът, Света Петка, нашето тракийско верие от Тракия без граници с другият ни паметник. А в самият град Маджарово са паметници на Димитър Маджаров, Руси Славов, капитан Петко войвода. Тракийки и тракийци, сестри и братя, по кръв рождена и по кръв пролята, уважаеми гости, на този бряг на Арда, на дъното на Орловото гнездо през есента на 1913 година е застигнат от турския башибозук един злощастен керван. Ни три синджира роби, ни горбечи, а бежанци, хиляди бежанци от Беломорието. Керванът е тръгнал от пристанищния град Дедегач към България. Православни християни от гюмюрджинските български села Манастир 400 къщи, Сачанли 400 къщи, Пишмян 400 къщи, Чадърли 220 къщи, Кушланли 230 къщи, Хаджилар 200 къщи, Каваджик 50 къщи, Караагач 100 къщи, Каталар 106 къщи, Янюрен 200 къщи, Козлударе 85 къщи, Бонаркой 30 къщи, Пакиряка 15 къщи. Също и от дедегачските български села Чубанкой 400 къщи, Доганхисар 400 къщи, Дервент 320 къщи, Чемерен 65 къщи. Заедно с тях българи екзархисти и българи патриаршисти от смесените етнически селища Макри, Бейкой, Урумжик, Лъджа, Аткой, Ветли, Денизлер, Евренкой, Кръсарджа, Лефетджилер, Ортаджи, Дирекой. В своето слово той описва нещастието на бежанската колона и решаващата роля на четите на двамата войводи Славов и Маджаров. Те прилитат тук към главата, тук към опашката на каравана и бранят нещастните бежанци. Но и самата юнашка чета уредява и на края на пътя бежанците нямат вече никакво закрило. Имат само упованието, че България ще ги приеме. И България ги приема. Останалите живи се заселват покрай самата граница. На името на закрилника Димитър Маджаров бива кръстен прерасналото в град село Ятъче, Орлово гнездо. На името на Руси Славов нищо. Чак в наши дни родният му град Нова Загора се сети за този изключителен герой. Оратора завършва с призива. Това са наши мъртви, наши деди и прадеди, чиято кръв ние пренесохме в 21 век. Дано тя е наше минало, а не наше бъдеще. Драги сънародници, драги потомци на тракийските българи, много точно Съюзът на тракийските дружества е определил това, което правим днес с вас тук,
като поклонение. Всеки един от нас е дошъл тук да се поклони пред паметта на жертвите от 1913 година. На всички ни е тежко, когато си спомняме за тези драматични събития. Всички се преживяваме отново днес на това злокобно место, станалото преди 90 години. Най-много, наверно, се преживяват това, което е станало потомците на тракийските бежанци. Но аз искам да ги уверя, че и останалите, които не сме потомци на тези тракийски българи, също трудно преживяваме това, което е станало, защото за всички ни е една майка България и за всички ни е свиден всеки българин. Преди 90 години се извършва наистина един геноцид над мирно, трудолюбиво българско население. Жертвите са огромни. Дори статистиката е безсилна да определи точно техният брой. Толкова много са били жертвите, че дори и съвременниците са били стъписани от това, което е станало. Ние сега, когато си спомняме за събитията от преди 90 години, много добре от дистанцията на времето разбираме мащабите на тази трагедия. Жестокостите наистина са били такива, че най-святото, дори най-свещеното човешко чувство, майчинството, блокира и се изключва. И много майки, които са гонени от Башибозук, от редовна турска войска, изоставят децата си. Какво трябва да се случи наистина, за да изостави една майка детето си? Сред турските военачалници дори има стъписване от жестокостите. И има случаи, когато сред тях се признава, че се извършват нечовешки жестокости. Защото наистина, когато военният комендант, турски комендант на село Юсуюк пита българските мъже преди да ги убие, българско ли искат или турско, на тях естествено им се искало да бъде българско, но преди всичко им се искало да бъде отношението към тях човешко, защото преди човек да бъде българин или турчин или какъвто и да е, той е човек и заслужава да изживее своя живот. Когато в Армаганската долина се извършват големите жестокости, един от турските военачалници се вижда принуден да разстрелва озверелите турски войници, за да ги озапти. Той, турчина, е погносен, потърсен от чудовищната жестокост над мирните българи, над невинните жени и деца. И в село Бидикли, турският военачалник също се вижда принуден да разстрелва своите сънародници, Башибозук и турски войници, за да спре техните изстъпления.